Турция създаде военна зона край границата с България. Тя е с площ от 20 квадратни километра. Става дума за район на Черноморското крайбрежие на турската провинция Кърклареви. Военната зона се намира на около 5 км от българската граница. Сега можем да видим и на карта. Съгласно президентския указ на президента Ердоган, забранената зона е от втора степен. Какво значи всичко това? В студиото ни вече е бившият ни генерален консул в Одрин, Георги Димов. Здравейте, господин Димов. Здравейте. Какво значи всичко това? Въвежда се забранена военна зона. За какво ще използва Турция? Това, че е близо до границата с България, трябва ли да ни плаши? И всъщност, как я коментирате? Нека да не използвам думата да ни плаши. Не знае как да го формулирам точно, но много хора си задават точно този въпрос. Да се отчита все пак. И все пак такива военни зони не се създават всеки ден. Нали, определено това е някакво събитие. Какво е събитието? Първо. Ами събитието ще трябва да поразсъждаваме, понеже не само у нас, вътре в самата Турция не се знае много по темата. И даже аз днеска си направих труда преди да дойда при вас и вчера също, да погледна как се коментира вътре в страната. И ми направи впечатление, че има така доста голяма активност в социалните медии. И обикновените граждани как го коментират? Изказват и коментират, и това подсказва това, с което започнах, че ще поискат информация от местните депутати, които са от района, на провинция, нека да кажем, звучното истинското име, това е Лозенград. Лозенград е старото име. Да, старото име, българското име, Лозенград. Всъщност те ще поискат информация от местните депутати дали става въпрос за някакъв район военен, в който ще се изгради някаква система за ПВО, за противовъздушна отбрана. Което ме кара да си мисля, че е възможно. Пак това казвам, това са едни предположения. Този район да бъде използван и за създаване на и за базиране на част от закупените от Русия зенитно-ракетни комплекти С-400. Но това е само едно предположение. Но наистина няма яснота, както в Турция, така и у нас. Така, няма яснота, и аз за това ви питам. И за това може да разсъждаваме. Примерно, какъв е района, освен че е близко до нашата граница, какво се намира близо до него и какво евентуално. Какво се намира близо до него? Не, първо да изясним, казвате, зенитно-ракетни комплекси, те ще са насочени срещу кого, ако за това ще се използва района? Ами, те ще бъдат насочени срещу заплахи, срещу Турция. И вече самата Турция. Откъде? Ами, откъдето и да дойдат. Нека така да отговоря. Много общо отговаряте. Така, вероятно имате предположения. Ами, вижте, значи, те се закупуват, за да се осигури противозащитната отбрана на Турция, понеже специално в този сегмент, значи става въпрос. Защото, питам ви, не случайно, защото на коренно противоположната граница, вече към Близкия изток на Турция, с съседните държави от Близкия изток, там се водиха военни действия и тази граница може да се счита за много по-опасна, нали така? По принцип е така, но това е ситуацията в момента. Но също така, нека да не забравяме, че непрекъснато обстановката в Черно море се усложнява, е така да го кажа по-дипломатично. Включително покрай Украина, Крим и така нататък. НАТОвски кораби, също така интерес на САЩ тук към този регион. Турция е член на НАТО. Турция е член на НАТО, така че ето. Въпреки това, някои търкания, които имаха помежду си. Така че ето това е също, нали, ето ви един елемент, нали, който може да бъде и. Аз казвам пак, това е по преценка на Анкара. Все пак тя си е закупила тези ракети и все пак. И нещо друго искам да кажа, което е много показателно. Точно миналата седмица, т.е. на форма на това, което сега стана, и пак правя връзката. Нали? Аз си казвам, просто разсъждавам. Имаше и продължава да има в турския меджлис много остър дебат по отношение точно на тези зенитно-ракетни комплекси, за които Турция заплатила 2,5 милиарда долара.
които са доставени, но все още не се използват. И естествено, какво е дебата? Еми, дебата на народните представители е защо са дадени толкова пари, след като не се използват. То е логично. Отговорът какъв е? Еми, за сега... Неизпълнителната власт? Знаете в депутатите там как отговарят на опозицията. Както и у нас, така и на други места, така че може да си направите извода. Но аз наистина нека да кажа района, който е, за да стане по-ясно. Значи, кажете, какво тръгнахте да казвате какво има в района, за да изясните и да значи, разсъждавате първо, в тази. Точно, първо, че този район се намира само на 5 км от нашата граница, от Резово, от река Резово и село Резово. Така, на север, на юг, съвсем близко до него е Инея, да, той е такъв околийски град, околийски център, където Турция има шеп и продължава вероятно да има планове за изграждане на трета АЕЦ в страната. Освен тази, която е Акую, край Мерсин на Средиземно море и с която фактически април 2018 година по една телеконферентна връзка от Анкара и Москва беше даден старт на тази електроцентрала. И също така, втората, тя е на Черноморското пристанище Синоп, но там нещата се разпаднаха, тъй като имаше японски изпълнител и инвеститор, Митсубиши, мисля, че беше. Не се разбраха нещо за цената и така нататък. Така че това е едното. И другото, което е малко по-далече, но северно от Истанбул. Тоест искате да кажа, че тази военна зона може да е като санитарна зона около АЕЦ. Това примерно, ли да разбираме? Примерно, да. Примерно. Аз казвам тук, това са разсъждения. Второто, което е, че има планове един мегапроект на президента Ердоган да направи байпас на проливната зона. Значи Босфора, Мраморно море, Дарданелите и да изгради така начиня канал в Истанбул, северно от Босфора. И той също е малко по-далеч, но пак е горе-долу в този район. Значи това са чисто географски казани нещата. Обаче това на мен, което ми направи впечатление, аз си правя така изводи от това нещо, освен че е втора степен, тя изрично е посочена, че е такава сухопътна и военно-морска военна зона. Да, това и на мен ми направи впечатление. Какво, така, как го разгадавате вие? Как, като гледам, значи, горе-долу една четвърт, една пета е, нали, в морето, а другата е на сушата. Значи, първото, което така ми идва, нали, ад-хок, е, че декември 2018, значи това са преди две години и половина, на фона на там проблема в Керченския пролив, там са задържаните украински такива плавателни моряци, да, и плавателни съдове, всъщност Турция взе решение и започна изграждане на нова военно-морска база в Трабзон. Той е черноморско пристанище, той е доста по-далече от нас, близо е до Грузия. Въпреки че има в момента има 8 военни бази в 4 морета. Значи Черно море, Средиземно, Егейско и също вътрешното Мраморно море. И понеже тук има и военно-морски елемент, възможно е това на фона и на, казах, на очертаващото се запазване на напрежението в района на Черно море, нека така да го кажа, всъщност това да бъде една подготовка за евентуална военно-морска и сухопътна там военна база. Значи пак да уточним, това е военен район. За сега не е база. Има голяма разлика. А дали ще стане военна база, това е друг въпрос. Но просто има такава предпоставка. Следващото, което е, аз поне така си мисля, пак казвам, на фона на ситуацията в района на Черно море, Черноморски регион, правя една връзка още по време на блоковото противопоставяне от другата страна на източна Тракия, той е близо до границата с Гърция, там е Саровския залив и там турските околи Кешан и Енес и от другата страна е Александрополис. И там имаше един много по-голям военен район, също така забранен. Мисля, че той даже беше от първа степен. Там не се допускаха, разбира се, категорично нито местни граждани, нито чужденци, дипломати и така нататък. И всъщност там ежегодно се провеждаха едни големи учения на НАТО,
като всъщност задачата беше и ситуацията, обстановката беше, че силите на Варшавския договор са извършили там военен десант и се противопоставят на него. Така че е възможно... Тожиш с хипотезата учения, военни учения, да, на НАТО също е възможна. Да. За отработване на такива въпроси. Възможно ли зоната да бъде използвана за изграждане на инфраструктура, най-вероятно радиостанции и други сензори за разузнаване, както казва по-рано през седмицата генерал Константин Попов? Разбира се, че е възможно. Разбира се, че е възможно. И вероятно ще бъде един от тези сценарии, понеже, вижте, аз поне така ми се струва, че едно такова самоволно създаване на военна зона, то няма логика. Значи, за да се създаде нещо, има някаква цел. Така е, несъмнено. И ние разсъждавахме там и за АЕЦ, и за канала, и така нататък. Добре, Истанбул. А тези... Сега за канала и Истанбул искам само да... Радиостанции, сензори за разузнаване, как трябва да ги разчитаме ние? Как трябва да ги отчитаме нашата страна? Ами, смисъл, трябва да ги отчитаме и бихме искали да ги отчитаме като коректни действия на наш съюзник и партньор в НАТО. Бихме искали. И така, първо. И второ, аз съм убеден, че... значи, първо да кажем, че Турция има легитимно право, както всяка държава, да обявява военни зони на своя територия. Нали, ако е на чужда територия, там нещата са други. Там трябва да има санкции на международната общност и така нататък и така нататък. На институции, примерно НАТО, ЕС и така нататък. Сега, другото обаче, което е... понеже при всички случаи това е нещо ново и доста близо до нашата граница, само на 5 км. Разбира се, че ние имаме право, и аз съм убеден, че ще бъде направено по нужния начин, да поискаме допълнителна информация от турската страна. Сега, тя каква информация ще ни даде? Дали ние след това ще я споделим публично тази информация? Това не е моя работа. Нали, има кой да прецени. Но разбира се, че въпросът не интересува. И исках само за канал Истанбул да кажа две думи, за да разберете по-добре каква е връзката. Всъщност, чрез този проект се прави опит за байпас на проливната зона. Статута на който е регулирана от конвенцията от Монтрео още от 1936 година. И там, сега да не влизам в подробности, но общо взето... минаването на граждански кораби, разбира се, то се регулира, но не е голям проблем. Но има ограничения по-специално за военни морски съдове на държавите, които нямат излъз на Черно море. Така, а с тази зона какво се постига? А с тази зона... В тази хипотеза. В тази хипотеза, с тази зона, влизането и на военни кораби няма да бъде обвързано с конвенцията. Може би пак ще има някакъв регламент, но кранчето ще бъде в ръцете на Анкара. И всъщност ще се избегне тази ротация на военни кораби на НАТО и на САЩ в Черно море, на фона и на това напрежение, което го има сега. Няма какво да го отричаме. Които от конвенцията от Монтрео имат право да престояват, мисля, че беше 3 седмици, 21 дни. И те за това непрекъснато и влизате ни кораби, излиза след това на тяхно место, други кораби влизат. И непрекъснато се получава това. Така че, за съжаление и за тази военна зона и евентуално военна база, очевидно е, че в Черно море в бъдеще няма да може да плаваме с подноходки. Поне на мен така ми се струва. Това не звучи много надеждаващо. Ами, вижте, но... военните неща... Дадохте ни повод за размисъл. Не, вижте, военните неща винаги са... Да, 4 хипотези очертахте. Да видим коя от тях ще се окаже вярната. Ами сега, да, всъщност даже и 5 станах за това, което вие казахте, за такива за станции за послушване, радиолокационни, да, и така нататък. Казва го генерал Константин Попов, да, аз само го цитирах. Да. Добре? Но само да добавя, значи, такива станции, те могат да бъдат, това е най-лесното да се монтират, независимо дали ще бъде военно-морска база, сухопътна, да, това си помислих аз, докато говорихме с вас, така е. Да. Добре, благодаря ви много. Георги Димов, бивш генерален консул в Одрин.